55 years down the road. Oh, I know there's so many ways this could go. Don't want you to wonder, darling, I need you to know. На 19 октомври 2011 ние съвсем случайно се запознахме. Не по-късно стигнахме и до първата ни среща. И аз, както винаги, точен до секундата стигам на конкретното място. И започвам да чакам. Минават 1, 2, 3 минути, аз ставам все по-притеснен и изнервен. И на 7-та минута срещу мен се появяваш ти. И в този момент всичко спря. Нито бях изнервен, нито притеснен. Едно усмихнато здравей и всичко се оправи. These days, these nights, I'm changing my mind is set on you. I'm not afraid to say it's true. Oh, I hope you know I will carry you up, whether it's tonight or 55 years down the road. Oh, I know there's so many ways that this could go. Обичам да закъснявам. И закъснях на първата ни среща и така тръгнаха нещата, но обещавам, че няма повече да закъснявам, да не губя моменти с тебе. We were California dreaming, our whole life fit in that car. Didn't have a bed to sleep in, we kept each other warm under a ceiling full of stars. Обещавам да не спирам да те обичам завинаги. И нямам търпение да прекарам живота си с теб. Обичам те. Say I do. You know I will carry you home, whether it's tonight or 55 years down the road.